И ето сега мечтата ми се сбъдна. Чух, че става някакъв джангър и идвам да разбера какво точно се случва. Елате тук в Перник, елате, елате тук в Перник, елате. Имаме кукерски празници в града. Ами, ние в Разлог му викаме Старчева. Това са кухери или по-нашему чауши. Огробнички дондолаши. Дондолашки. Гробнички дондолаши. Гробнички дондолашки. Да. Правоца Шаша, вие облекли се с някакви костюми, къде тежат. Може ли да ми кажете какво се случва? Много съм пинал. Супер е тук, направи супер! Какво сте си пинали? Вода. Бяло и червено вино. Ракия, вино. Това е уиски, рекия, водка, всичко. Значи много пиете, така ли? Да. Това сме се събрали тук. А ти в менчето си скрил това нещо. Какво е това? Домашна ракия. Стига бе! Да. Ама тук май няма нито един трезвен. Не, няма нито един пиян. Елате тук в Перник, елате, елате тук в Перник, елате. Че весело! Може ли да ти подрънкам на чамове? Абе, няма проблеми. Лудница! Като на Метрополис!